Купуваш имот, но той изглежда така. За 12 месеца той може да стане дом на мечтите. Май месец почистваме и боядисваме. Юни полагаме паркет и цвят. Юли монтираме камината. Август добавяме осветление. Септември добавяме обзавеждане. Октомври довършителни работи. Ноември коледна украса. 31 декември 5, 4, 3, 2, 1. Честита нова година! Тишината след празника. Въпросът не е дали можеш, въпросът е кога ще започнеш. Ако искаш да видиш как твоя имот може да се превърне в уютен дом, свържи се с нас с линка в описанието. А за това как ще посрещнеш новата 2026, пиши в коментарите.